Преди малко Неделев подправи добро центриране, липсваше достатъчно качествения завършващ изстрел. Тук го има достатъчно качествения завършващ изстрел. А голмайстор е капитана Якоб Пьотровски. Асистенция за Тодор Неделев 10 минути след като се появи на игрището. Якоб Пьотровски пък отново записва името си сред голмайсторите на разградчани. Гол номер 5 в шампионата за Якоб Пьотровски и общо 10 гол от началото на кампанията за поляка. Страхотно движение от Якоб Пьотровски в тази ситуация. Тотално успя да преодолее Едуардо Конде. Струва ми се дори... Ще видим кои ще бъдат заменените футболисти. За оставащи около 20 минути до края на срещата. Пьотровски, добро двойно подаване. Възможност за Матиас Тисера да завърши. Много елегантно отиграване от аржентинеца и 4-0 за Лудогорец. Минутата е 74-та. Матиас Тисера бележи първия си гол в шампионата и общо четвърти за него през сезона. Несунберг, другият централен бранител, Оливия Вердон. Рик, добър поглед от Рик. Топката пада в Тодор Неделев. Изключително атрактивно изпълнение на Тодор Неделев. В 88-та минута пловдивчанин направи резултата 5-0. В полза на Лудогорец добавя и гол към двете си асистенции Тодор Неделев. От футболиста с номер 88, неговия гол пък падна в 88-та минута. Без абсолютно никакви колебания, напълно наясно какво ще направи в тази ситуация Тодор Неделев. Да изчака топката да тупне на земята, да е максимално удобна за него, след което с много мощен изстрел преодолява Федерико Бариус. 5-0.